това видео е специално за всички големи фенове на сериала Приятели. Не знам, кой е безплатно. А от това сигурно е тефтеро, с което е писала Рейчел. Нещо може да прочеш там. Кристин, Алиша, Мъфен... Имена. Кой е имало там? Има долу е уста. А знам едно, две, три, четири, пет. Друго няма. Едно време беше ефтин, сега не знам. $5. Ето такива чаши обичам, големи, огромни, да ми се сервира кафето. Чиниките са много важни, много ми харесват. Мязват на баба. Отиваме на вечеря и после на кино. Малко по-късно ще ви кажа какво ми е мнението за The Friends Experience. Това мирише уникално. На кинито, ще гледаме Wakanda Forever. А пък... сега ли да говоря? Ай, ето ще ви разкажа за изживяването на приятели. Аз не мога да съм по-селски отличена. О!
Добре, се обижте ми. Отиваме до магазина. Да не си помислим нещо. Това, че живеем в Торонто, не най-променило особено. Не, тук не. Ей, с кой ще пътим, бе? Ти карта не взе ли? О май гаш. Ей, аз съм взела моята, ама ти ще плащаш, тъй, че чакай да върнем за портмонета ти. С колело ще ходим там. Ще кажа, че съм подкраднал, трафик, кола съм подкраднал. Трябва да запорвам. Да можеш има от тебе. Какво? И там тръбват от мене, не? Отваря. О, чакай, той куча в мене, надръшай. О май гаш. Тъй да направим ни включване относно The Friends Experience, The One in Toronto. Абсолютно не си заслужаваше парите. Казвам го като най-големия фен на приятели. Аз съм гледала целия сериал от първия до последния епизод, поне 12 пъти. Вкъщи винаги, като нещо искаме да гледаме по-лежерно, си пускаме в YouTube разни откъси там да вървят от приятели. И въпреки всичко, абсолютно не се заслужаваше парите наистина. Дадахме $120 за двама ни, като то е направено на едно като изложение. Като... Добре, пристигнахме. Като лабиринт, нали, отивате от едното на другото, има ги създадени там стаите. Това беше готино, интересно. Просто не си заслужава толкова много пари. На всяка една от стаите имаше човек, който, нали, от служителите е сложен там, да може, ако искате да ви снима, което, нали, е готино улеснение, обаче в същото време малко-много си създава едно такова усещане, че трябва да отидеш да те снимат и да приключиш. Не знам, много такова едно... Абе, странно беше и трябваше в цената на билета да имаме включена такава чаша за кафе. Вие знаете, че аз колекционирам, обожавам чаша за кафе. Бяха им свършили, се опитаха да ни пропутат едни турбички за пазаруване, които изгледаха покъртително. Решихме да изчакаме тази друга седмица, ще ходим да си вземем чашите и ще ви покажа като ги получим. Обаче по това, което видях, защото той има и магазин, къде да си пазариш неща, та по това, което видях в самия магазин, нищо особено не бяха нещата, изработката беше калпава, тъй че не очаквам да е нещо вау като дизайн. И честно казано си мисля, че за името, което имат и за парите, които ти вземат, за да влезеш да го разгледаш, биха могли да се постараят малко повече от към, как да кажа, от към дизайн, от към всичко. Иначе не беше лошо, просто не заслужава $60 на човек, честно казано. И да, за тези пари ще го походя да не знам си колко музея и да видя много по-интересни работи. Но отидахме, видяхме и изхарчихме с парите. И така, но не си заслужава. Ако се чуете, ако сте някъде, където го има The Friends Experience, за мен лично не си заслужава парите, наистина ви го казвам. If I'd hold, or will we stay just like this? Сега докато чакам и тук да зареди колата малко искрено и лично. Тая седмица ми е много шантава седмица и последните няколко дни буквално си ги взех оф. В смисъл махнах всичко от календара си, отмених всички срещи, каже речи. Днес така за първи път от няколко дни не съм свърших нещо. Водих едно обучение за треньори на Слей, които са в Америка и една презентация за всички, които са в безплатния ни проект 12 седмици за теб. Беше много готино, много зареждащо, но ми се искаше да се включа, защото това го затворихме и като дискусия с някои хора, понеже просто усетих, че имам нужда, наистина, нищо да не правя. И за до такава степен бях стигнала, че отварям да пиша имейл за всички, които бяха попълнили здравната ми анкета и все едно в живота си имейл не съм писала, разбирате ли колко ми беше спрял мозъка, не можех да формирам две изречения като хората, чета ги абсолютно. То не че смисъл няма и вдъхновение, нищо не можеш да вземеш от тези редове. Просто усетих, че трябва да спочина. Не се чувствам виновна за това, отдавна съм прехвърлила този прак и съм супер щастлива, нали, че
е възможно да го направя. Но просто ми се искаше да ви се включа и да ви кажа, че ако усещате, че просто имате нужда наистина да лежите и да гледате в една точка и да си пуснете филм или каквото и да е, нищо да не правите един ден, може би това е от което тялото ви има нужда. Не знам, някак си имам чувство, че всички сме свикнали, че трябва всеки ден да правим нещо, да постигаме нещо, да вършим някаква работа, да отмятаме някакви задачи, защото иначе едва ли не сме си провалили деня и сме си го прахосали, обаче някои дни просто трябва да лежиш и нищо да не правиш. Да, аз имах няколко такива дни сега. Днес някак си започвам вече да се чувствам малко по-добре. Надявам се да наваксам сега с задачите и с работата. Ще се оправят нещата. Смисъл, то работа винаги има, задача винаги има. Много се радвам, че всички бяха много разбрани. Но се кефа, понеже покрай 12 седмица за теб си направихме и едно онлайн кафе, т.е. чат група във Viber, с която който искаше от 12 седмици може да се присъедини. И там общо взето сме като на седянка, си приказваме който каквото го вълнува, нали не по темите за 12 седмици, няколко пъти тя ги дискутираме, но не винаги. И много яко, що те няколко дни като не бях добре, те момичета там си пишат, всеки си коментира който каквото го вълнува. И аз въпреки, че бях много в кондиция да пиша и да се включвам в дискусии или каквото и да било, беше много яко да си ги чета, така че много ви благодаря, момичета, че са там наистина. Много е приятно, но да, исках просто да се включа, да ви кажа, че е нормално да имате такива дни. И че, не знам, имах нужда да го кажа, може би, защото много често някой, нали, ми се включва и ми казва, маля, ти толкова много неща правиш, как издържаш. Всъщност не правя много неща наведнъж, може би просто защото вие ги виждате наведнъж, излизат някакси в близки интервали от време и така може би изглежда, но не е така. Аз реално наистина си имам моменти, в които си почивам доста, имам си времето и с Митко и всичко, и както стана ясно, нямам проблем с това да тегля чертата на всичко и да си взема няколко дни почивка, защото отдавна съм осъзнала, че това дали ще отхвърля още един проект, дали ще постигна още едно нещо, абсолютно не може да се сравнява с това да се чувствам в мир и спокойствие с себе си и да си слушам тялото. Има една книга, която започнах да четам, но е много тежка за четене, така че ако сте с разхлабено психично здраве, може би не е най-добрата книга, която да прочетете. When the body says no е на английски, когато тялото каже не, за скрития стрес общо взето, какво се случва, когато не изразяваме себе си, какво чувстваме, какво мислим, таим ги всичките тези неща. Всъщност този скрит стрес причинява много голяма част от заболяванията и така нататък, така че почивайте си, слушайте си тялото. Разбира се, има много тънка граница между това да си кажеш, оф, уморен съм, психически, физически, имам нужда от един почивен ден, от това да те мързи, от това да просто да искаш нищо да не правиш по една или друга причина. И тук вече идва момента, в който трябва да се загледаме, да познаваме сами себе си, да знаем кога е сигнал за самосаботиране, защото понякога от страх да не се провалим в нещо, всъщност започваме да се самосаботираме, като си казваме, че сме много уморени или много ни мързи или каквото и да е, и съответно не изпълняваме задачите по мечтата си, защото просто ни е страх, че ако тръгнем да ги изпълняваме, ще има, нали, тази вероятност да не се получат нещата, но просто да знаете, нормално е. Outfit of the day. Мисля, че облеклото ми е подходящо, за да отида да си поиграя с тях. Ой, че сте сладички!
Благодарим ви. Топличко ли ви е? Това ми да ходим на село. Оле, виж има Бубо. Здравей, Бубо. Оле, много си сладък ти. Много ми липсва да си живея на село. Много е якичко. Един ден ще накарам и тук да си измислим да живеем на село, да ми покажа. Имам та на камера. Значи аз може да се утря, ама колата да не съм ударила. Ето. Изтопала съм си краката запечатано, е да не кажеш нещо. Та, ако стане мръсна, не е моя вината. Добре, прибрахме се и сме супер гладни, сложих да се варят яйца, за да направя и яйчена салата. Имаме кебабчета и пържолки от българския магазин, така че това ще е сега набързо. Значи взех едно тофу, че при нас примерно една такава кутийка е $1.50, така че една от най-лесните манджи и най-ефтините протеини, които мога да си набавя. Така че тофу, имам малко магданоз, копър, малко мащерка от миналата седмица от готвенето. Имам останали малко пипер, който ми остана от доматената супа, като готвих. Имаше 3 малки домата, които бях тръгнали да омека, така че ще ги ползвам за сосчето. Малко зелен лук и може би 2-3 яйца ще чукна също вътре и сега ще го сготвим. Понеже сега съм много гладна, ще седам да хапвам другите неща и не ми се занимава. Директно изпах всичко, сега ще го оставя, ще сложа поправки, ще сложа малко кимион, чесън на прах, малко черен пипер, малко сол и ще го оставя така на среден огън да се покъкри докато си хапна. Би трябвало почна да омеква, да пуска сосче и след това ще добавя тофто, пресните поправки и 4 яйца и ще сме готови. Thank you.